И какво става? Това е днешния нов влог, където не знам какво ще правя. Ще гледам да качвам, да съм на линия и да правя всякакви шантави работи. В момента вземам от нас, аз съм на Желев, между другото, приятно ми. В момента вземам от нас, направихме си протеинче за качване на килограми, защото ние сме здрави, нямаме килограми, но тези килограми не ни личат. Затова сега си направихме, ще го изпим, после може да направим една тренировка. Пък сега ще видим да излезем с някоя верче. Тъй, че да. Чуваме се. Вече се уредихме с кой ще вземем, в момента отиваме да го посрещнем. Утре сме на това момче, на което сега ще посрещнем. Ще сме с него, сме на рожден ден. Тъй, че ще се пръскаме. Нека сега да отпием от протеина. Уникален, но не е 10 от 10. По-скоро 9 от 10, защото да знам, до скидки много не ме кефи вкуса. Ма става. Дома да работи, пък сега като свършат тия, ще вземем с някакъв по-различен вкус. Му е банан, ягода, нещо такова. С банан много ще пия. Сега ще видим. А ние сме там. И сега отиваме го посрещаме и се включваме. Нашия рожденник, на който всъщност рождения му ден мина, ама той ще го прави в събота, утре и ще се разбием. За първи път да не го чакаме 5 века. Мляко от кокос ли пише? Не мляко. Връщаме се след малко. Ами хора, отивахме на ресторант, само че има рожден ден и ни изгониха доброволно. Обаче пък имаше и бокса круша и ние решихме да се погледнем се и това маля. Дето утре ще пием, ще се тряскаме с него. Разбира се, оттам вие ще видите кадри, но има време за тогава. Ето види малко какво ставаше на боксата. Не ударих кул. Натискай, бе! 2500! Да, както видяхте, топ педал, моби на рекорд, защото реши да удари по-силно, защото е гей. Ама нищо. Сега отиваме и кой ще правим? Не знам, аз съм да я май. Не знам, ще видим. Добре, отиваме да идем. Тук що намерих перфектния подарък за богите. Харесва ли ти, бой? Кое? Колко елза искаш ли? Какво искам? Елза. Може да. Аз не се ебавам. Или пък виж, това. Бой, това утре за рождения ти ден. Кукличката, брат. Но е скъпа, 19 лева, бей. А ти честно ли ще ядеш? Това аз като изгледа хич не мога да ям. Силук. Извинете, колко пари е това сандвич? Виж, той е голям за птици. Колко? 4,50. Падна. Виж колко е колкото бата ми чека. Сега ще вземем тази камера да влогвам с нея. Гледай хора. Взехме си хихо, той си взе някакъв сандвич по-голям. 4,50. Ама има вкус на млеко. На сандвич от 1,90. Точно така. Той ви казва. От 1 до 10 на вкус? 4,8. 4 от 8. 4,8. Тя е тук. А тази пека откъде е тук е? Тази пека е наша. Аз това я намерих. Хора, сега седнахме на тази пека. И там гледаме съдебен спорт на живо с боджето. Ще ядем, ще пим и ако има бой ще снимам. Който е една котка от източния бряг. Пак ходил да пуша цигари, още богито как носа му как влиза в кадър. Сега хората по принцип ето тук се пресичат и такова. А вижте тази кукла. По принцип е тук от 5-6 години и просто си чака да пресече. Но така и не е пресяко. Дори не знам в момента защо не пресече. Сигурно тя вижда коли. Да, ето това има една паркирана кола в далечината. И тя просто си чака 4 години да пресече. И ние тук с богито си пресечаме. Да, но ясно. Горката кукла. Отзади има съдебен спорт. Ама, да. Това е. И много е плют горката кукла. Сигурно е студено, трябва да ходим да я гушнем. А богито пика отгоре. Много е хитър. Официално умряхме от студ. Сега отиваме... Да играем джага да стопим. Да, отиваме да играем джага на топове и там. Ама не знам дали ще ни пусне, защото имам рожден ден. Най-вероятно ще умираме от студ днес. Но
Лъстото умри. Голи бъди. Не. Падна. Попадна до... Та, маняци, изгониха ни, всъщност отидахме, пуснаха ни, играхме джага, ама после ни изгониха, защото има рожден ден, нали казах. Ето даваме Богито и просто не знам какво прави. Боги, какво правиш? Гледа майка си. И ще видим какво ще измислим. Ай, чао! Добро, вчера не снимах нищо, знаеш нещо интересно. Ето часата си ми нещо. Просто ще снимам малко като се събудя. Къщите да събориха. И какво става? Вече се събудихме, вече сме много добре. Сега, знаете ли какво следва? Следва да направим ето това нещо. Следва да направим ето това нещо, което вчера говорихме за него. Правим го и тук правим 20 лица и почивка, после още 20 почивка, после още 20, 3 пъти по 20, стана 60. И сме готови, но първо го правим и го ексваме. Не, няма да го ексваме. Ма ще трябва да пием доста. Тъй, че протеина е готов, отпиваме и мятнаме. One shot on stage, what you got to play? Generic drops for days, still the people rage. Am I not insane? Can you stop and explain why these drops are so lame? Is money buying you fame? I'm fucking on, I'm killing it with this song you hate it. 60 са готови, останах без въздух, ама нищо. Това хляба много тежко в ръцете. Сега правим малко планк и сме готови. 2 минути планк. Готови сме. Нацепени. Стабилни, в кавички. Сега, ако има нещо интересно, продължаваме. И здравейте, продължавам аз с влога. Сега излязах от нас. Отиваме, разбира се, пак към Богито и после към един друг приятел. След това ще... не знам какво ще снимам нещо. И след това вече е на рожден ден. Там вече ще видим да снимам. Няма снимам сигурно много, ама ще снимам някой друг кадър да има. Да видите. Айде. Така сега, маняци. Богито се оказа, че не идва, обаче пък дойдохме при еджанката. И той тук прави някакви неща тъпи и седим сега и след малко отиваме в Турция. Нищо, че той преди малко се върна там, но да. Ама как ти да е? Ще ви снимам като ми се снима. Здравейте хора! Пробваме да крадем. Както виждате, сме напреде. Сега ще вземам отвътре някой кабел, ще го давам за шеляц. Ай, Джан Мангал! Колко е съсредоточен? Майка ти. Не бе, баща му е. То май. Ох бе! Излезе. Открадахме. Айде давай да сходим. Чакай сега. Трябва да намерим оно излязо, те ти старва. Само за него искаш лязо. И здравейте, в момента се прибираме към вкъщи. Бяхме на центъра. С Богито току-що се разделихме. Той отива към тях, аз към нас. И след отиваме вкъщи, оправяме се 1 час, има до рождения ден, оправяме се, правим какво ще правим. След това Палермо към рождения ден. Ще видим, дано да стане интересно, да имам какво да снимам. Аз забравих да ви снимам горе, но то нямаше нищо интересно като цяло. Играхме Булбаст и така. Тъй, че да. Скоро може да има гейминг, но не знам кога ще отсем, ще видя за утре други ден, защото до момента не мога. Защото съм взет. Пък утре няма сигурно време, не знам, ще имам. Може утре вечер да снимам, но не знам кога ще го кача. Тъй, че да. Айде, включвам се вкъщи вече. Току-що, това видеото спрях и телефон ще да падне. Но вие моите сте видели, не знам. Какво става? Отиваме към рождения ден, оправихме се, вижте, обръснахте. Ще съм чак грозен циганин. Отиваме към рождения ден, ще се включи на май. О, брат. Някъде тук вътре бе. Абе ти много пия, брат,
сега е. Ай, някой е тук. Не пие вода. Ай, някой. Първия повърна! Първия! Вчера беше много лудо. Току-що ставам. Добро. Мисля, заспах към 12:30, нещо такова. Много чесън и запогледахме се. И здравейте, сутринта ви снимах, вече снимах вечерта, буквално цял ден се къщи. Цял ден стоях вкъщи и нямаше какво да правя. И искам сега да ви кажа, това е всичко от днешния влог. Надявам се да ви е харесал. Ако така го харесвайте, щупете лайк бутона и се абонирайте. Айде!